Здрасти! Сигурно живееш в апартамент, нали така? А сега си представи, че живееш в къща. Тана ти хубаво, а? Сега обаче си представи, че в тази къща няма прозорци, вратата не се заключва. Бихте ли живяли в такава къща и бихте ли се чувствали сигурно там? На практика, за съжаление, това е ситуацията на всеки един от нас, който притежава смартфон или компютър. Невъзможно е да нямате лаптоп, смартфон, таблет, телевизор, лаптоп, малко като гледате видеото от някъде. Общото между всички тези неща е, че те съдържат чувствителна лична информация. Може би номера на банковата ви сметка. Може би палавите снимки за гаджето. Колкото свобода носи интернет спрямо свободната комуникация, толкова и отнема от сигурността и личното ви пространство. Всъщност, притежавате ли каквото и да е смарт устройство, човек с подходящите умения и малко свободно време би могъл да получи достъп до всичко ваше. Всичките файлове, документи, пароли, снимки, видеа, всичко. А даже не става въпрос само за това, което е запазено на устройството. Всъщност човек с подходящите умения би могъл да включи микрофона и камерата, независимо дали говорим за телефон, таблет, лаптоп, компютър, стига да ги имате, той може да ги включи и съответно да ви слуша и да ви вижда, когато вие нямате бегла представа дори, че това се случва. Се замисля, дори не става въпрос за такива джаджи. Всяка една модерна кола може да се хакне за нещо от сорта на 15 на минути с хардуер, който всеки от вас може да си купи за около 50 лева и най-обикновен лаптоп. Разбира се, и малко специални умения, но идеята ми е, че всеки може да се научи да го прави, а буквално абсолютно никоя марка коли не е защитена против хакване. Гледах даже една демонстрация на хакер, който успя да проникне в чисто нов, доста скъп и луксозен джип за не повече от 10 минути. А даже кражбата не е най-страшното нещо, което може да се случи след като колата ви е хакната. Ако да речем аз съм хакнал вашата кола, ще знам къде ходите. Освен това, мога да речем, когато сте на магистралата и карате с 140, и изведнъж да реша да ви включа спирачките или пък въздушните възглавници. Сещате се до какво би довело това нещо с тази голяма скорост, нали? И ако се интересувате от темата за киберсигурността, най-вероятно сте чували името Едвард Сноудън, който преди известно време нелегално публикува стотици хиляди документи, които доказват, че американското правителство, освен че може, и следи всеки един телефон на планетата в Земя. Така че това, което говоря, не са просто някакви фантасмагории. Това е света, в който живеем. Сега, днес, в момента. Вашия телефон във вашия джоб. Сега. Разбира се, цялата тема е прекалено обширна, за да мога да я покрия в едно единствено видео, но ще завърша с две обобщения, с две лоши и две добри новини. Лоша новина номер едно е, че на практика, колкото и дълга и сложна парола да си сложите, колкото и допълнителни слоеве защита да имате, единствено бихте могли да забавите някой, който иска да ви открадне информацията. Пък и както казах преди малко, дори да бъдете хакнати, вие няма как да знаете. Добрата новина номер едно е, всъщност, че ако имате прекалено много слоеве защита и паролата ви е много дълга и сложна, да речем, хакването на вашите профили или устройства ще отнема прекалено много време и на хакера няма да му е изгодно. Просто ще хакне съседа от долния етаж, защото той няма сложна парола и ще отнеме 10 пъти по-бързо. Лоша новина номер 2 е, че това няма как да се промени в близко бъдеще. Интернет не е създаден за нещото, в което се е превърнал и нещото, което е в момента. Той е направен за свободна комуникация, а ние се опитваме да блокираме някакви части от нея, което е доста нелепо. Това е като да се опитваш да построиш спортна кола от сламки, да речем. Кой знае, в бъдеще може и да се промени, но за сега нещата не изглеждат никак добре. А другата добра новина е, че всъщност има един единствен начин да не пострадате от такова. За съжаление обаче, то е просто да не държите никаква чувствителна информация на дигитален носител. Това е като в къщата да не оставяте нищо ценно, което не бихте искали да ви открадне. Защото рано или късно някой, ако иска, ще ви го открадне. Ако нямате телефон, няма как да ви подслушват. Ако нямате компютър, няма как да четат имейлите. Селяви. И айде от мен да мине. Трета добра новина. Бонус. Така за щастие. Въпреки че най-различни правителства имат достъп до вашата информация и могат да я видят, те едва ли го правят.
и едва ли някога това ще се случи във вашия живот, просто защото те нямат мотив. Целият проблем е по-скоро теоретичен. Че ако някое правителство иска да го направи, може да го направи. Също така, че ако някой хакер иска да го направи, може да го направи. Но най-вероятно, отново, това няма да се случи, Защото просто сте скучени, гледате някакво тъпо интернет предаване, вместо да правите нещо смислено в живота си. За да се оправят нещата, трябва целият интернет да бъде спрян и да бъде построен отново, но по друг начин. В момента правителства го използват, за да ви шпионират. Хакери го използват, за да крадат милиарди левове ежегодно, а активисти го използват, за да пропагандират политическите си виждания. Идеята е, че всеки, който може, злоупотребява с него и това няма да има край. Уязвимостта на обикновения потребител, като мен и като вас, изглежда безкрайно. Надявам се и тази седмица да съм ви бил полезен. Надявам се и темата да ви е била интересна, защото всъщност в днешно време той е не по-малко важен от по-реалния живот. Ако искате да поговоря за нещо конкретно по темата, може да ме попитате, може да ми пишете в коментарите, по-добре във Facebook страницата, защото по-редовно я следя. В всеки случай, до следващата седмица.